Пусна ли го? Да. Ма не знам. Ма аз сега какво правя, бе? Не го разбирам аз това апарат. Я тук си пуска камерата. Снима ли си? Сега снимам, а това май е филмче. Тева. Може едновременно да снимаш. Тева. Хубаво ли е, моите момче? Да не му хареса. Хладно, нали? Топло лято. Лятото е топло, да. Има проблем с камерата, с старата. С камерата. Но ти си фотогеничен сега, защо лаеш? Мълчи сега, нали ти е студено, кой искаш? Айде спирам. Брей!